днешния епизод ще разгледаме различни видеокамери, подходящи за многокамерно заснемане и техните най-важни настройки, които трябва да знаем. Ще разгледаме различни опции на камери, които са подходящи за многокамерно заснемане на събития на живо или концерти, конкретно при нашата дейност в Националния дворец на културата. Днес на пазара има голямо разнообразие от видеокамери. Телевизионни камери с самостоятелен запис или свързани чрез кабелна или радиовръзка, по която се предава видеосигнал за директно излъчване с подвижна телевизионна станция или дори директна връзка с сателит. Безогледални и SLR фотоапарати, бюджетни камери за филмопроизводство, които могат успешно да се използват и за сценична реализация. Накратко, снимането с няколко камери е техника, използвана в телевизионни продукции, при която се използва едновременно няколко камери за заснемане от различни ъгли и перспективи на сцена. Този метод предлага няколко предимства пред снимането с една камера, което се изразява в увеличено покритие, по-добра ефективност и визуална динамика. Ето общ преглед на това как се работи многокамера. Няколко камери са стратегически разположени около снимачната площадка или на място, за да покрият различни области или гледни точки. Конкретните позиции на камерата зависят от изискванията на сцената, сценария и на личното пространство. Режисьорът, операторът работят заедно, за да планират кадрите и ъглите на камерите за всяка сцена. Те взимат предвид всички фактори, от които зависи желаното отразяване и целите на заснемането. Уточнява се коя камера, каква част от сцената е покрила и конкретните планове по предвиденото кадриране. Преди да започне снимането на всички участващи камери, задължително се прави баланс на бяло с цел изравняване на цветната температура, например на всички камери, лицата на актьорите да бъдат с реални цветове. Има и камери, които нямат възможност за запис. Такива камери е добре да бъдат използвани, когато събитието се предава на живо и няма да се налага редакция след записа. Ако събитието трябва да бъде обработено след това, освен видеопревключвател, всички налични камери трябва да записват от начало до край, без да бъдат прекъсван записа. Това се налага за безпроблемната синхронизация на отделните гледни точки по време на редактирането.